Здравейте, фермерс Клан ТВ, аз съм Крис и днес ще играем Fallout 3, втори епизод, по заявка на Лейкс. Май ще правят някакъв експеримент с мен. Добре, прокса да го прибъркам то. Но я не стана. Добре, пак му фанаха. То пич има много яки кетсви, честно казвам. Вече, както виждате, съм станал малко по-висок. Нали, вече на 16. 17 вече май. Охо. Добре, явно вече мога ги бияте. Добре, като натиснете десния бутон се защитавате. Тук има нещо да взимаме. Добре, взимам всички неща най-добре. Охо. Що е? Ей. Добре, продължаваме напред. Кейфмат ги басам. Земи, бе. Добре, влизат ми по трима. Малко нечестно, ама нещо. Добре, станах им бос. Нямам чене. Станах им бос, както вижте. И паднах някъде. Хубавото в тази игра е, че мога да се правят много неща. Бе, бата еш. Че аз май мога говоря с него. Ами... Голд, какво това? Ами, хубаво ще ако знам какво това. Ами, не виждам нищо, което не мога да промена, честно казвам. Добре, няма да е тука. Аха, да. В новата първата, да. Ще се едаме отпред. Ема е. Ей, вече съм доста по-голям от преди. И... Ще слушам и тоя негър. Yes, I'm talking to you, Mr. Deloria. Sure, Mr. Dutch.
Добре, това трябва да е мултимедия, защото умята следа на това. Сега трябва да слушаме този палак и това паралата. Остават още... Как знаете, това е втори епизод и остават още два епизода до края на тази заявка. Понеже играта е кеф и няма нищо по-такова. С кръвища и глупости, че игра. Стига, бате. Добре, дами господа, ще се върнем след като то спре да лафи, защото нямаме много време. Чао. Здравейте, фенове, върнахме се, минахме една мисия с теста. Нещо е станало сега. Явно някой е умрял, нещо е станало. Скифвам набързо, защото направо много нали това. Добре, трябва да бягаме. Взимам набързо всички неща, които... Взимам оръжие и много неща. Добре. Това беше, сега трябва да бягаме. What the fuck? Добре. Взимам си пиштака и още... А, не. С това най-добре. Опа, извинете. Се правиш, бе, ей, палак. Е, сакта на барон с пиштака ще скъсам. Абе. Добре, уби го. Добре, ограбвам го сега един вид. Глупости, глупости. Сега ще ограбя те подки мене. Така. Така. Добре. You gotta help me. My mom's trapped in there with the rat roaches. No. Карева. Само вземам това. Добре, взимам това. Ава. Тейкъл. Имам тук тейкъл. Добре, просто като ги убия ги ограбвам. Един вид взимам някакви полезни неща. Водка. Абе, педал. Добре, за какво всеки мама пада, много интересно. И
То пала го грабих. Всеки обравам право. Къде да влена? Не, че не. Сега. Ми, освен с пистолета. Омака. Пръснах мозъка. Сега дори ще го крава. Много ме кеф да ги се обличам. Много ме кеф да ги се обличам. Хубаво е. Сега. Нека продължим нагоре. Добре, като ги ограбвам те болечки, така се каже, ми дава известно амо. Да. Това не може да се отвори. И това не може да се отвори. Е, бах ти. А, бате, те, до кога ще търпо, бе? Добре, човек, не знам къде ги побира всичките неща, то обичам. Ех. Поста тук. А! Добре, двете ги ограбих. Продължаваме напред. Само weapons. Още един пистолет имам. Fuck! А какво се занимавам? Добре, то явно искаше ме бие. Значение, не знам дори значението на играта, така че не мога винявайте. Time for you to get down on your knees. I came to save.